Предимството на платформата е, че говори на Вика Боряна Ботева от Сдружението за развитие на българското здравеопазване, което за мен е изключително ценно, тъй като към мен, към организацията. La DGFM, Valentin Chisoceanu, Sebastian Zacman, mulțumesc! Dezbatere electorală. Koje život znače, oče... Александър Йовани, срещен рожден на сега най-бил живото деда Аце и специално поздрав за баба Мит. Шато Свечин за 6 мм колана на Меркор. Дака се опеци на трафикул на Рад, вече е пълния гомер. Сти против номинацията на Иван Гешев за нов главен прокурор. Компонуйте оригинална музика за емисию до... Că nu vrei să mergi la grădință și la școală. Sega numai 11 zădărjani obelică o naționalnătă poliție. Radio Focus. Визъм не е решен и... Което просто да свака информация... Кум стъм ку компютърно... Добре, крайна 2018 година, трябва да...